над половин живот, как ги... Гидгът, давай, умирай преди Реджи, не! Yes! Още едно сърце! А те взимат цял хелф. Сега ако те да спукам, нямаш защита. Добре, че имам четвърти контейнер. Моя шанс! My chance. Не! Yes! Yes! Омага! Телефонът ми! Добре, мисля, че го фокусирах. Падна ми телефона. Пупик. Само това ли бе? Трябва да съм подготвен за цял шеф. А ми дават само едно парче живот. Ако е монстро, ще умра. Монстро 2 е по-опасно, защото ти стрела лазер. Да, но не. Нямам стинки. Имам, но не ми се дава. Защото това са мои. Вие сте дебелаци. Дебели мухи. Сериозно. О, мага. Чизис. Какво беше това? Той грозник от другата страна. Няма го пипна. Няма му дам парите. Трябват ми да си купае. Гидгът. Какви сте? Какви сте мазноли? Какви сте мазноли? Мазноли. О, стрелят на диагонал, супер! Стрелят на диагонал. На диагонал не могат да му докоснат. На диагонал е трудно да се стреля. За мен. Ха! Стрената ми телите, че не ме зрани. И лазем на диагонал. Да, нямам кличове с купа, нещо. Айде, ще го използвам и ще сложа бомба. Тука! Yes! Ще ми отключи. Да! Знаех си, че има тайна. О, колко много пари! Струва си. Колко много пари. Сега имам 26 стинки. Супер. Повече от a quarter, де ти дава 25. Ришиш. Айде продължавам с приключението. От тук. Сега отивам там, където никой не е бил. Голям мап. Не много. Голяма пещера, ама. Златна стая с ключ! Златна стая с ключ, моля. Бомба има там. Ключа ми е по-ценен. За сега. Не ме докосвай! Ето защо. Предупредихте. Не! Последният ми живот, това е краят ми. Това е краят на жалкия ми живот. Ако ме докопат, де? Бъгът! Най-големия ми враг. Вижте сега един чит. Can't touch me. Can't touch me. Ау! Аре, сега ако беше ма докопал. Аре, мрете твари, мръсни. Аре! Кю! Мри! Гази! Мръсни. Случайно бях се намерил един ключ.
Каква тая лъжица? Кой скри лъжицата? И що винаги ми излиза Bluetooth да мартир, кът не е? Омага! Омага! Хоминг! Те са хоминг! Точно! Дай ми ги! Хоминга! Моля! Не, той е безполезник. Die, bitch. Screw you, bitch. You need to motherfucking die. You piece of fuck. Hey, piece of shit. Get out of my way, you piece of shit. Hey, piece of shit. Yeah, key? How to get it? I will just cheat that key. Boo. Envy. Забравих, че лилавите са хоминг. Лилавите са хоминг. Лъжицата беше полезна. Аз знам айтъмите. Не всички. Ако има бримстоуна, може да се вземе от Девил стая. А такава не може да се срещне в демото. Значи бримстоун. Готино е. Готин е бримстоуна и е адски силен. Трябва ми повече рейндж. Ако имах една планета, сега ще видите какъв кеф ще ми стане. Ето това се дразня. Ето защо предния път бях умрал от Енви. Той беше се разцепвал на две. Той се разделя на две всеки път, когато го убия. Ето, от това няма разделяне вече. Ще изстреля доволната усмивка Енви. Ще изчезне доволната усмивка. Ще изстрелят лицето на планетата. На пещерата. Ще изстрелят от лицето на пещерата. Енви газ. Поне не е мутант. Това, че се разделя, не е мутация. Просто тактика. Не е мутация. Все едно той се движи. Ти не можеш без глава, защото в главата ти е мозъка. А мозъка, ако не е свързан, ничего не може да направи. А пък би-ба-ба, не ми се говори. Мързи ме. Енви не е мутант, като другите. И той ма докосна! Никой не ма докосва. Освен себе си аз докосна. Ега с трудния. Ега си. Не станаха много. Сега ще ги изчистя. Ще изчистя боклука. И сега ще изчистя боклука. Почти изчистих боклука. Останаха две мини Енви. Мини Енви. Двама. Един. Аре, това е най-слабото нещо. Въпреки че има повече живот. Буп! Тробомб! С друга бомба, за да открия друга тайна стая. Мога. Ключ. Маразя. Бомба. Сириочка за тайна стая. Нямам бомба. Няма. Не всеки път има. Пробвах се късмета. Ще мина по един начин, дет няма ми трябват бомби. Ще си чит на две бомбички. Колко килона, какво ли ще ми даде? Нищо.
Моля! Ключ има. Мога да взема буквално всичко. Какъв този компас. Че този компас ми изглежда полезен. Точно мини бос ми трябва за загревка. Аре, купих всичко нужно. Да изгася огъня. Така. Да мина пак. Уп. Ще мина от тук за по-бързо. Ето, бос рума. Дето вече убих боса. По-скоро мини бос. Енви е мини шеф, не е супер шеф. Чъб е един от трудните. Изглежда. Майко! Как изглежда? Изглежда си хубаво. Но после, като се отвори устата, се вижда гигантски бомби! Виж са гигантски бомби. Спомвай бомби. Това е едно от най-тъпите неща, което съм виждал. Като спомнеш бомби, може да умреш. Това няма демедж върху врага. Има обаче на късмет. Тая книга не може нищо. Той няма толкова. Изака си нов приятел. Изака си приятелче. За малко ама да докопаш гъс. Аре, почти те хванах. Аре, почти те килнах да приключвам вече, защото стана почти 30 минути този епизод. Сякал! Мъгъ! Чат, много си... Добре, харесвам та чат. Лицето ти харесвам. Не и тебе. Лицето ти е хубаво, но не те избрах на BFMD, защото си червей. Стига, само не е това. Ще си спомвал едни грозоти, които ако убият тебе, се приключва. Когато те убия, ти станеш грозоти, а не ти. Как ма следиш, грозника? Грозник след... За малко ама докопаш. Тя маници мога да му докопаш, защото с манички и извадички. Да взема да заплачеш от сладост. Тези неща привличат хоминга. Хубава тактика. Един хърт контейнер. Нека си читна малко живот? Не. Не оцели. И ти няма да стане тази работа. Не! Мразя те! Мразя те! Само че е тиляето му. Иначе една изкривена лъжица беше на дората. Аре!